Нека този часовник служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правите тия циркове. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да правим предаване само за часовници. Чувствате, уважаеми зрители, каква истината и то не е от кого и да е. Чувствате един герой, от един доблестен човек. То си въпроси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова лесно, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравяй за пари да бе. Простичко е.